Айде, имате, сега ще дойдат уредите. Господа, готови ли сте? Рекорда в момента са 5 бири за 3.26, второ място сега 3.16. Колко бири бяха, Павка? Второто място? 4 бири. Момчета, дързайте, айде старт! Парчето скорост. Това парче трябва да напомни, думата е важна. Спид! Бързо! Всяко малко гущерче иска да стане голям крокодил, но не всяко може да плува добре. Пи! Me to heaven for loving you. Всички заедно! Speed, give me what I need. One life. Speed on speed on wheels on wheels. Speed, I'll let it bleed. It's like this. Speed on speed on wheels on wheels. I see the train full of pain on the edge of overload. And baby, you are gonna blow. Не знам след това. Давай сега напред. That I can't explain. I got to save you, baby. Ей, само един германец тук. Как ще ги удари тези 5 бири, братче? Просто не искам. Аплодисменти за главния съдия Павел! Покане, батко! Напълни ли компачето? Еми, аз си казах, че малко е по-да разлишал. Колко? 3 ли окраска? 3. Вземи ги тези 5 за приятели. Айде! Такъв е малкият хулиц, дръпнете се не така, бе, брат. Ще бориш ли рекорда? Ко ти пречи? Последната фатална бира! Ако ме направиш за 20 секунди, печелиш първата награда. Имаш още 10 секунди. Ще продължа да побързя. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Успя! Успя! Ето ме нашия шампион! Ти си ненормален! Ти си идиот! Ела, забогай! Как можеш да спиш 5 бири толкова? Ти си ненормален! Ето го най-ненормалният човек на залата! Ето го! Паша! Да! Ако би рекорда стели 10 секунди. 10 секунди? Значи потвърждава за диагноз да си нормален. Сега, чай да не те фаща като мазенки. Чуй сега. Първата награда, която получаваш, ти получава като шампион. Къде е тази двойка? Кой е Айтън и Георги? Значи да сега изчакаш. Кои сте, бе? Пешо от България. Ясно разбрах. Тя ще кажа, пак ама дай 100 евро. И следващата двойка.
Papkadan yapışına bak. Bası Aydın Mekmedov. Neresi Aydın? Neresi? Nasılsın çocuk? Ha? Nasılsın mı? İyi mi? Ha?